Опа! Здравейте на всички! Аз съм Джеймса, а вие сте с канала Fly Fishing. Днеска реших да дойда до Тунджа, за да си пробвам лайт такъма. Скоро не бях ловил с него. Просто така да се поразходя с природата, не ми се седеше в къщи на дивана. Времето е уникално и реших да се разходя. Тук съм покрай село Червенаково. Слънце пече, леко е хладничко, но аз за сметка на той съм навлечен. Много хубаво място. Хубаво е като ходите из такива места да се оглеждате за змии. Мене лично не ме е страх от тях, но не е много приятно като я настъпим. Пък и в крайна сметка, защо да я притесняваме. Много е хубаво след природата. Ако се чудите още дали да излезете, моя съвет е направо излезайте. Ако все още не сте го направили, моля ви, абонирайте се за канала. Така подпомагате мен и ме стимулирате да правя още и още. Благодаря. Ето го първото кефалче. Уникално е. Сега е много важно обаче да го откачим и да не го нараним на цецето. Супер! Супер кефалче! Вижте колко е красиво. Уникално. Хайде, време е да го пускаме. Браво! Опа! Ето, виждате едно много хубаво кефалче. Оха, и се опъва. Това така много прилично. Оп. Идеално. Не знам, виждате ли го? Би трябвало. Сега много внимателно да откачим. Не, стой. Стой, ще пусна. Няма страшно.
Той ще пусна. Ай! Много лошо беше налапал. За съжаление, гладно кефалче, но кефът, който кловна, е голям. Дойдох да се приоблика и да смена макарата, за да видя. Не ми харесва конеца, тази е с хубав. И сега ще видя как ще се държи с по-хубав конец. Дах до колата да смена върицата с малко по-дълга, защото она е много ултралайт. Малко да похвърлям с тази, таман да се приоблика, че стана топло. Да не изгоря на ръкави, макар че аз вече съм изгорял на ръкави. И сега ще я похвърляме малко, за да видим после може да ви покажа гледката на това изключително място. Колко е красиво. Опа! Ето го на прилично кефалче. Малко, но хубаво. Сега веднага да го пуснем. Айде! Това беше първата рибка на това място. Изглеждаше ми добре. Малко трябва да затигна аванса лекичко. Определено шампиона е ЦЦ-то. Опа! Ето го следващото.
Не е голямо, но е прилично. Опа! Това е лошо. Много лошо това. Опа, е доста жестоко. Хоп, браво! Хайде да го пуснем сега. Хайде! Браво! Време е за едно кафенце след пролета. Да се направим така да поседнем. Мястото е изключително красиво. О, да. Сега да си изхвърлим букука, както подобава. Така. Уникална кафенце прави тая машина. Единственото лошо е, че когато е доста студено, може да направите около 2 кафета и после трябва да зареждате. И докато зарежда, не може да прави кафе. Но стигат от 2-3 кафета се правят. Аз ги правя малко по-такова и сега направих едно кафе и има 3 чертички. Може да направите още 1-2, но когато е студено са 2 със сигурност. Защото много загрява водата. Но неизменна част от моите изгледи е вече, защото аз много обичам кафенцето.
и е супер. Приключвам риболова за днеска. Стана обяд и стана топличко. Времето беше наистина уникално. Разходата беше добра. Определено добиячът днеска е CC и то точно този цвят. Няма значение с коя бъдица дали с ултралайт или с тази лайт. Справи се много добре и с двете. Стана ми доста топло, стъмта ми беше студено, бях подавал крака. Сега отивам към колата. А вие останете до края на видеото, за да видите тази красива гледка, която е от тази река, както и местността тук, където се намирам, а именно след Червенаково. Ако все още не сте, ви моля да се абонирате за канала. Така има смисъл от това, което правя и ми помагате за моето развитие.